everybody. Vegas today. Помогнете и на рока в национален мащаб, но не повтаряйте, че трябва да се влее, но в потока дайте шанс да се запее и българския рок. Тарик, ПГСЦ. Да живее рок-н-рола, да живее рок-н-рола, да живее рок-н-рола, чак до завърши поредното шесто откритие. Фестивал за поп и рок певци, фестивалът на Доно Цветков във Варна. Няма да дискутираме дали шестия поп фестивал се явява някакъв пир по време на демокрация. Пир е! Ще защитим честта на колегите журналисти, все пак, които тази година дойдоха на събитието. Да! Хубаво е, когато на фона на общия недоимък ти осигурят хотела, автобуса и коктейла дори. Защото всички сме еднакво бедни, пък и пишещите за музика у нас са в задния двор на политиката и икономиката. Но нека не се смята, че отсъстващите са гювечари, а присъстващите сме герои. В този поток на мисли, между двата бряга на медии и организатори, по-скоро ме притесняват други местни си варненски издания и радиостанции. Каквато и да е ситуацията, проблемите са си преселени тъкмо в организаторите и липсата на варненски пера и микрофони не беше просто сръдня и незаинтересованост, а автогол на сцената на феста. Дребен пример за пропуснати контакти е тази годишната оскъдна информация за изпълнителите, като дори в момента не съм сигурен просто кой откъде е. Фестивалът вече завъртя шестото си издание, а че е значим, е излишно да се търсят доводи. Но постоянният въпрос е какво става после с изпълнителите. Благодарение на защитен на сцената талант и най-вече лично на идеолога на откритието, господин Доно Цветков, кадърните получават шанс да изпеят някоя песен и в чужбина. Но у нас технологията на реализация на талантите на естрадата ще оставим на музикалните издателства, на съвестта и възможностите на творците от гилдията и на продуцентите. Тя е дълъг и скъп процес у нас, но може би и самата технология на фестивала не е най-съвършената. Примерно така. Намиране на един спонсор, готов да плати за докарването на варненска сцена на световна звезда от средна величина до 10 000 долара. След това довеждането и начална реклама за концерт на гала вечерта. След това уведомяване за това начинание на националната или друга телевизия, тя все пак може и да не плати за снимането, но тогава да остави подреждането на рекламните пана по сцената на усмотрението на организатора. След това, на базата на всичко това, голям концерт плюс официални камери, намиране на останалите спонсори, които са готови да похарчат пари, за да се рекламират по този начин. Пари. След тях пък и другите, които изберат бартера за вечеря, хотел и други подобни. Вече може около цялата тая престижна въртележка да се групира самия конкурс с стигналите до него кандидати за откритие. А на всички, които ще се присмеят или няма да погледнат сериозно на този примерен сценарий на организация, ще задам някои въпроси. Колко банки и застрахователни компании има във Варна? Отговор – малко по-малко от фурните за хляб. Колко дружества, организации, фондации, пермутации и комбинации за или с българи държат да се знае, че подкрепят отечествената култура? Отговор – достатъчно. Винаги достатъчно.
Колко дълъг беше таз годишния списък на подкрепилите фестивала? Огромен, но само един бил дал пари. Въпреки което казваме, че е геройски спретнат на ръба на беднотията. Иска ли която и да било местна, варненска, административно-държавно-културна институция да има голям международен фест, по-добре скорен и от Орфея, примерно? Дори и членството в ФИДОВ го има, и то не за сметка на общината или Гранда, шведския хотел, нали? Или мероприятието все ще си бъде фестивалът на Доно Цветков. Иначе, винаги ще има колеги журналисти, които ще идваме да си вършим работата и да се радваме на откритията, дори и да няма коктейли. Но в началото се разбрахме, че за това е глупаво да се говори. Това е положението на втория тур на шестия конкурс за поп и рок певци, който се проведе на 20 и 21 февруари, миналата седмица, 97-ма година в Варна. На поредния шести фестивал на Доно Цветков бяха допуснати 14 кандидати, само че наистина не можем да ви кажем кой откъде. Разбрахме, че има хора и мераклии за открития и слава от Варна, Добрич, София, Бургас, Враца, Силистра, Ямбол, може би и от Хасково. Хората бяха Дилян Арнаудов, Елена Маркова, Ралица Александрова, Мериам Сероп, Тодор Тодоров, Радостина Ангелова, Ивелина Димитрова, Галина Курдова, Весела Костова, Диана Бачкова, Ивелина Минчева, Августина Атанасова, Милен Динолов и дует Лан. Всъщност, Галина Курдова също излезе с бек-вокалистка и може да се каже, че пяха в дует. Освен това, тази година на фестивала за поп, но интересно как с допълнението и рок певци, просто до сега такова нещо на този фестивал нямаше, а рок-хитът във Варна предстои едва през юни. На тази годишния фестивал се явиха двама вокалисти, лидери на рок-групи. Това бяха Тодор Тодоров на врачанската банда Rock System и Дилян Арнаудов от хасковлиите от Small Jack Kill. Те в интерес на истината се представиха чудесно, а присъствието в журито на лица като Кристиян Бояджиев, Петя Бояклиева, Краси Гилмезов и Вили Кавалджиев може би помогнаха, защото един от рокаджиите да се вмести в самото подножие на върха. Журито на конкурса бе Тончо Русев, Росмари Стателова, Кристиян Бояджиев, Стефка Уникян, Петя Бояклиева, Христина Белчева, Красимил Гилмезов и Вили Кавалджиев. Награди се раздадаха достатъчно от Вестник Народно дело, от няколко организации, от фирма Канев, традиционната награда на публиката един хубав микрофон. Разбира се, и Дарик Радио отиде там, за да раздаде каквото трябва. Да отличи и да избере своите открития. Да зададе някои въпроси, в този случай, например, на Росмари Стателова, на Петя Бояклиева, че дори и на още някой. Да запише малко от коментара на председателя на журито, Тончо Русев. Да запише малко от гала вечерта. И така, както се казва... Вуала! Шести конкурс за поп и рок певци. Варна. Откритие 96. Дарик Радио. Организиран от община Варна и Цепко студио Дарик. Предварително заявили за участие 35 кандидата. До финалния тур бяха допуснати 14 поп и рок изпълнители. Тях тази вечер, както и с нощи, ще ги оценява жури в състава. Тончо Русев! За журито вече чухте. То става да допълним, че наистина имаше проблеми с озвучаването. Наистина първата вечер звука бе направо покъртителен и при тези условия горките кандидати за откритие все пак пяха. Първата вечер те пяха авторска или българска песен, а втората вечер кавър версия. В интерес на истината, освен примерно версия на Summertime по Гершуин, Елена Маркова, оказа се, че от Варна, освен две рок композиции на двамата рокаджи, Тодор се представи с Iron Maiden, а Дилян Арнудов с собствена композиция и в първата вечер с участието на обои и фолк мотиви, а втората в един алтернативен и траш алтернатив метал стил. Останалите просто пяха каквото са намерили за добре, обличаха се и бяха облечени както бяха намерили за добре. В интерес на истината и тази година изпълнители и изпълнителки доказаха, че не напълно, разбира се, не всички, им е ясно как да подходят към един фестивал. Единствената голяма разлика с миналогодишните участия бе, че двубоят между Марая Кери и Уитни Хюстън завърши наравно, но между Уитни Хюстън и Селин Дион, 2-2. Сещате се, става въпрос за кавър версиите на втората вечер.
авторски песни пяха и дует One. Авторска песен пя и Галина Курдова, но за нея ще стане дума после. Впрочем, Галина Курдова, извинете, се представи с Тони Бракстън и точно Тони Бракстън се оказа, че тази година е печелившата карта. Ето го Дилян Арнаудов с представяне от втората вечер, вокалиста на Haskell Little от Small Jack Kill с едно разкошно парче. А това вече... А това са традиционните дупки, защото някой не се беше сетил да превърта началото на касетките, когато вокалисти и вокалистки излизаха на сцената и чакаха да им тръгне плейбек. Не спестяваме нищо, нали? Само някой да не каже, че се заяждаме. Елена Маркова с Summertime по Гершвин. Нататък може да се каже, че наистина и тази година нивото на поредното шесто откритие бе задоволително. Нека се разберем все пак. Значи, открития има, за щастие няма абсолютни разкрития, но иначе всичко е някъде малко, но мъничко над средата. Честно казано. Втората вечер, когато трябваше да се изпълняват кавър версии, тази година се пяха песни на Саде, на Дина Керал, на Алана Майлс, на Селин Дион, на Патрисия Каас, на Тони Бракстън, Уитни Хюстън и даже на Том Джонс. Тази година любопитното бе, че имаше достатъчно опити за авторска изява. А както Стефко Никян каза и на предварителната пресконференция, а след това и на заключителната сбирка на младите дарования с членове на журито и журналисти, нещо, впрочем, правено по традиция на всеки фестивал, поне в последните 3 години, най-увлекателното и откриващото на откритието бе, когато изпълнителите се опитваха да изпълняват неща, разкриващи собствената им автентичност. Иначе казано, не само авторски композиции, но неща, които не ги карат да се класират в действието кавър версия на или чудесно подражателство на, а като нещо направено с чувство. Тодор Тодоров от Враца, впрочем там ни чуват в момента, да му е честито още веднъж, с помощта на Contacti Rock System, записали този симбек на парчето на Iron Maiden, се престраши да се пребори на този поп с добавката рок фестивал конкурс за изпълнители. Той стигна до втора награда в генералното класиране на журито. Yeah.
Радио. Дарик Радио. Дарик Радио. Една от двете ни награди оставихме във Варна и тя бе отредена за Ивелина Димитрова. Освен една хубава икона, ръчна изработка върху мед, Ивелина Димитрова ще даде песен, която ще въртим един месец между най-въртените 20 песни в Airplay на радиото, а ще я чуваме и в понеделник в Дарик Топ 20. Но всичко това може би от следващия месец, защото в края на месец март Дарик Радио ще стартира и във Варна. Ивелина Димитрова и приятелите й ще имат това удоволствие да се насладят на наградата на Ивелина в домовете си във Варна. Дарик Радио. Дарик Радио. Дарик Радио. Дарик Радио. След Радостина Ангелова с изпълнение на Лана Майлс и Ивелина Димитрова с изпълнение на Селин Дион. Ето я и Галина Курдова от Ямбол. Честито, Галя! Галина Курдова взе голямата награда на журито с авторска... Не, бих казал с Тони Бракстен на втората вечер и с песен на първата. Тя излезе с бек-вокалистка. Обясниха ни, че нещата били направени май не точно както са го замислили, но това, което става в последния момент, се прави най-добре. Впрочем, интервю с Галя ще чуете. Честито на Ямболи, които ни слушат и в момента. А една награда е още по-сладка, когато се окаже, че наградата на журито съвпада и с наградата на публиката. Галина Курдова от Ямбол, награда на публиката и голяма награда на журито на втория тур на шестия пореден рок конкурс за поп и рок певци Откритие във Варна 97-ма. Don't be seen, don't be kissed, stay away.
Първата вечер, когато се пя българско, Галина Курдова се представи с собствено парче. Не бяха много, но както вече казах, тази година бяха достатъчно. Белите лястовици представили се автентично и на всичко отгоре с собствени композиции. Това бяха Галина, Дилян Арнаудов, това бяха дует One. Това беше третия мъж, представил се тази година на откритието, след Дилян от Хасково и Тодор от Враца. Милен Динелов се представи с Evergreen-и, стил Том Джонс, и наистина заслужаваше малко повече. Всъщност останахме с впечатление, че Милен може би пее в кабаре или клуб, и ако това е вярно, заслужава го, а школовката му личеше. Другото подаръче, което носехме във Варна, една медна рекламна чиния на Дарик Радио. Остана за, както се оказа в последствие, кълнем се с колегата Валери Шварт, че в момента на изпълнение дори не знаехме откъде са, за двете чаровни момичета, които се оказаха софийския дует One. Тук вече и записите стават некачествени, а апаратурата съвсем е издишала. Дует One, две момичета, събрали се едва през октомври миналата година, като имате предвид, че предварителни заявки и касетки за припяване във фестивала се изпращаха също предварително. Дует One направиха геройство и бяха отличени не само от нас, но и от останалите колеги. Вестник Народно дело Варна връчи специалната си награда също на Дует One. Честито, момичета, очакваме вашите парчета, защото това са таз годишните ни награди. Едномесечно присъствие в плейлистата на Дарик Радио, Дарик Топ 20, и разбира се, едномесечно среща с слушателите в ефира на частната радиомрежа Дарик. Ето е Петя Бойклиева и използваме By the Way да и честитим новото парче. Имам плато на Рока Жика, от което тя всъщност отдавна не се е отказвала. Временно беше прескочила в други така вселени. Само временно. Кръвта ми е там, хъса е там и изобщо мисля, че дишам по-спокойно на рок сцената. Чакаме те сред всички нас отново. Сега, извинявай, все пак като член на журито, мисля, че не е необходимо да чакаме втората вечер да разберем резултата между Уитни Хюстън и Марая Кери в изпълнението на западната песен, на кавър версията на участничките, главно. Кажи ми, какво е впечатлението от тази годишния фестивал, и не го разбери като провокация. Аз днеска събирам мнения най-вече за това. Искам да има хора като Донал Цветков, искам да има доновци, но в едни такива времена и когато не много неща са наред, ако щеш и на самия фестивал, според мен, трябва ли пък по този начин да ги има и да сваляме топката? Аз мисля, че в случая ние показваме, че сме живи, въпреки кризата, въпреки това, че няма хляб и въпреки изнервянето всеобщо на българския народ. Не е лошо, че го няма. Разбира се, с по-минимални средства се прави това и
малко или много, без да искаме, топката пада, но желанието на младите хора да бъдат на тази сцена, да покажат своето аз, не трябва да бъде пренебрегвано. Чудесно е, аплодисменти на Доно Цветков и на всички, които сме тук като едни пионери, пренебрегвайки хонорари и всякакви други благини. Ние сме тук, за да помогнем на младите хора, дори в криза, да покажат себе си, да кажат, че са живи и че правят своята заявка в поп и рок музиката. Чудесно е. Няма значение нивото. В смисъл, съобразяваме се според чергичката. Да. Опъваме я докъдето ни стигне, но мисля, че е прекрасно, че показваме, че сме живи в тая криза. И музиката, ако умре, всичко вече ще тръгне към гробищата. Не знам, така си мисля. Разбира се. Добре, и последна точка, така в кавички казвам, сега чисто професионално мнение за това, което чу снощи. Значи, снощи беше по-важната, според мен, част. Това бяха българските неща, българските песни. Някои от тях видяхме, че могат и да композират. Да, имаше точно авторство. Това е много хубаво. Затова използвам да питам предварително. Значи, виж, не ме интересува толкова кой ще вземе първа, втора, трета, пета, 43-та награда. Да. Интересува ме, ето, ти като човек, който си от толкова години в нещата, как ги виждаш? Има ли надежда там? На края на тунела на поп-музиката? На края на тунела, безспорно, има светлина. Има млади талантливи хора. Виждам ги на този фестивал. Поне няколко човека ми харесват определено и правят своята заявка много твърдо. Въпрос на време, на пари, разбира се, за да се реализират и на много работа. Би ли отличила някой все пак? Не говорим за резултат, има време. Примерно някой, който така на тебе ти харесва. Да, спирам. Да. Аз мисля, че много ми хареса групарския глас на Тодор Тодоров и хубавата композиция, интересното присъствие на Галина Курдова на сцената. Тя беше сам турско партия. Да, също и Дилян Арнудов ми харесва. Просто това са хората, които се отличиха горе-долу, но нека да мине и втората вечер. Да, разбира се, ще го приемам като прогноза, За да мога да направя по-точна преценка, но мисля, че при всички положения това са хора, които ще бъдат класирани. И съм щастлива, че отново съм поканена за жури, че все пак моето мнение на певец, който има 23 международни награди, от които 3 гран-прита, не се пренебрегва. Благодаря! Yes. Значи вече се измайтапих с Петя Бойклиева, че преди да разберем тази вечер, втората вечер, какъв е резултата между Марая Кери и Уитни Хюстън, по-важна за мен беше снощната, авторски песни, български репертуар. Две неща ме интересуват. Не до награди и достойности. Кажи ми все пак твоето мнение за стойността на този фестивал по време на чума. Да. Стойността. Защото без да е провокация, аз пък нарочно роби в една такава история. А не би ли трябвало пък, за да не сваляме летвата, нещата да са добри, да са по-перфектни, но не е провокация. Така, и второ, твоето впечатление от изпълнителите. Ами, аз вчера първо имам предварителна представа от първия кръг. Да. За да кажем на слушателите, че Стефка Уникян ги е слушала вече от предварителните турове. Точно така. И имам някаква представа за тях. Вчера още от влака на пресконференцията казах, че за мен не ще бъде удоволствие, ако има нещо, което да е ново, да е прогресивно, да се търси някаква нова... нещо от младите, което действително да бъде ново, да бъде различно. И действително така, снощи имаше такива примери. Надявам се те да бъдат поощрени. Мисля, че цялото жури е на това мнение и много се радвам, че така моите думи бяха чути от всички и най-важното, че може би единствено Росмари Светелова беше в журито, когато аз казах това, а пък всички, когато нали, на заседание на журито предложих да се обърне внимание, да има поощрение. На автентичността на младите, на тяхната идея музикална, на тяхното желание да творят. Просто във възторг съм действително от тези, които се представиха със свои творби. Тази вечер също ще има. Очаква в понеделник най-рано, ако не е в сряда. Да. Не е за тази вечер, така че и си говорим с теб. Да. Впечатление, ако дори помниш имена. Да, ми впечатлението ми е от младите момичета, които изпълниха свои творби. Значи те бяха две двойки. Едното е дует Лан и другото е Галя Курдова, с още едно момиченце. Да. Двете направиха просто прекрасно впечатление. Действително, това, което са направили, е нещо ново, нещо различно. Не казвам, че е представено по най-добрия начин, в никакъв случай. Двете двойки имаха така. Но те са млади хора, не забравяйте, че има вълнение, което малко или много се оказва.
Вече чухте, че и професионалистите, не че ние не сме, се обърнали внимание на онези, които наградихме и ние. В интерес на истината, тук искам да допълня също, че възнамерявахме с колегата Валери Шварц, който представяхме частната национална радиомрежа и на този фестивал Откритие, да дадем наградите си на дует One и на Галина Курдова също. Когато в крайна сметка разбрахме, че наградата на публиката и голямата награда на журито ще отидат там, решихме да оставим една награда във Варна на Ивелина, защото само след един месец стартираме там и защото още едно сърце на Дарик Радио ще бъде хвърлено сред слушателите в още един град. А и Ивелина го заслужаваше. Дължи се на залата, дължи се на това, че като се плаща найем за залата, всеки гледа в последния момент всичко да се направи. Всичко опира в крайна сметка до голяма степен, пак до средствата, които виждате, че за този фестивал са направени просто от хора с добри. И ти така и така вече мина точно към така една оценка на това да го има ли, да го няма ли, понеже го има и ние се радваме. Дай Боже да го има. Най-важното е колелото да не спира. Пира по време на чума и доколко е пир. Не, че е чума, знаем. Пире при всички случаи. Защо? Защото младите трябва да продължат това, което, това, което ние е толкова да можем да им помогнем. Просто това е смисъл на това, което прави един изпълнител, след като в някаква степен е, нали, неговото творчество, не се казва, е показано вече и видяно. Значи аз дори направих едно предложение, на което така много мои колеги се зарадваха, нали, от журито. Предложих една дискусия, която по принцип си имаше, но иска ми се някак си младите хора да няма дистанция между нас и между тях. Тоест ние да не им действаме така, че виждате ли колко е страшно, защото аз съм пяла пред много журита, пред много комисии, на много конкурси и за един млад певец това е страшно. А ако ние се срещнем с тях и всеки един от нас така даде своята оценка за неща, които дори деца, които са взели награда, но да им се каже защо, кое не върви, как да... Ето това е един начин все пак и те да направят нещо повече, да имат желание да продължат да работят. А това неминуемо ще даде резултат. Росмари Стателова, неотменен член и на журито, наш приятел. Знаеш ли, всъщност не като член на журито и не като музиковед, лог и прочие и всичко останало, а като човек, който винаги е в тия неща, от много време, два са ми основните въпроси. Вторият е за впечатленията ти, включително и с имена, това няма да излезе утре, така че няма да направим беля никому, за нивото, за участието. И то точно и умишлено го записвам в преди да е свършил фестивала, защото тази вечер за мен преброяването ще бъде Марая Кери срещу Уитни Хюстън и това не ме интересува толкова. Нали, вчера беше автентичната вечер, това е втория въпрос, а първият ми е, Рос, не е провокация, но аз тази година лично от доста неща тук не съм доволен, включително и от голяма част от нивото, да не кажа повече. Значи, малката провокация е във въпроса, пир по време на чума, но пир ли е този фестивал? Нито пир, нито чума, стига с тези метафори, стига с тези сравнения. Да. Точно, Доно е последният човек, който се занимава с такива пирища и чуми. Така. Разбира се, че ти имаш право да имаш свое впечатление, но по-моему в извън фестивалната част Откритие може да е в известна степен компромис. Е, така е дошло. По-малко обеди, по-малко хотели, дружби, по-малко басейни. Нямах това предвид. Единственото основание за известно чувство за компромис е, че всяка година се явяват различни хора. Тази година като че ли Откритие няма. Не спираш. Но има открития. Това е разбиване на ударната вълна, ако мога така да кажа. Аз още в София ти намекнах под впечатление на първия тур, че тази липса на на някой от националното равнище пък дава възможност на други равнища да се проявят. Примерно Варненското. Казахте вече, че тук има ред жени, които са истински лавици, само че те нямат, може би, тази ударна сила на Светослава от миналата година. Да. И веднага бих казала, например, човека, на когото аз залагам сега, Ивилина Димитрова. Така. Години наред на Варненка, човек от студио, да, която така работи върху себе си, плаща, за да й се пишат песни. Мисля, че с изявата си тази година с песента на Стефан Димитров, тя защити своето равнище. Както чувате отново, мненията ни с членове на журито съвпадат. Е, да се пошегуваме, че заложихме на човека на Росмари Стателова. София, но нека бъде така. Не искаме това. Този фестивал е регионален. Той трябва да посочи, че поп-музиката и на кварталния тъгъл е важна.
може да се окаже, че за тази година локалното равнище да е по-силно от глобалното. Но те прекъсвам с извинения и все пак ти казваш, този фестивал е регионален. Не опираме ли до това, че той тази година просто е станал регионален, а иначе аз знам и на Доно, и на всички нас идеята, че той хич не е регионален, той е най-малко национален. Думата регионален има две значения. Добричкия регион и балканския регион. Не забравяй, че думата регионален означава и наднационално понятие. Така? Аз имам на ум, че той просто не се... Този фестивал е силен с това, че той е интересен регионално. Дали славянския регион имаме на ум, дали имаме балканския, но дали черноморския, Бог знае какво, но ти виждаш, че тук има големи интереси на институции, които не се интересуват от София, а от Варна. Така. Сега, може би съм пристрастна, но трябва тази връзка, да кажа... Не си, а в тази връзка нашите слушатели от Добрич биха се интересували да чуят теб отстрани. В тази връзка, а няма ли прекалено много интереси на добричките няколко музикални школи и варненските няколко музикални школи, заради които сме стигали дори до конфликти на някои предишни пресконференции? Па нека има конфликти. България е безкрайно много страда от липса на страст в изкуството. Не, благодаря. Така че аз не се безпокоя от това, ако има подобен от пристрастие между два съседни града. Тъп крайна сметка изтягват позитивни резултати. Ямбол, Сливен, Варна, Добрич и прочие. Как то ще бъде скучно, Мундеки и Каполети. Тоест, честна дума, смятам, че с международното си равнище на равнището гости и с доброто си национално, регионално и прочие равнище на равнище състезатели, 90, открити 97 е едно много достойно откритие. Мое мнение не е компромис, защото аз тази година се наслушах, т.е. 96-та на компромисни фестивали, някои от които дори юбилейни. Разбира се, трудността на времето си казва някои неща. В крачка отпаднаха ред интересни неща. Да. Ами че те отпаднаха и от нашото меню. Не забравяй. Да, това е. Добре. Благодаря. Мене ме интересува да се представите най-напред. Двете. Ще се чуете освен това. Ще ви чуете и приятелите, защото Дарик се чува в Ямбол. С Галина Курдова или всъщност още един дует? Може да се каже, че сме почти дует, защото това е една съвсем нова формация. Ние сме приятелки от вече една година и така много лесно се сработихме. Иначе аз се казвам Галина Курдова, тя е Кристияна Попова. Кристияна Попова, сама знам. И... Голяма награда на публиката и голяма награда на журито на поредното 6-то Варненско откритие 97-ма. Галина Курдова от Ямбол. Харесва да работим заедно. Тя ми помогна в случая да участвам в фестивала. А иначе се творим заедно вкъщи. Съчиняваме песни от чип соул, рап, нещо така. Специално за конкурса стана много интересно, понеже инструментала беше без вокал. И аз трябваше да бъда сред публиката и да си я гледам как си пее. Обаче тя му помоля да изпея вокала и така. Последният ден преди да заминем всъщност. Да. Една интерпретация от песента, която започва. Измислихам 3 часа преди да изпея. Е много интересно. Как гледате по принцип, двете имам предвид, как гледате по принцип на тия конкурси, които така, от една страна са малко пир по време на чума, от друга страна заслужава ли си пира, за чумата знаем. От трета страна това е един фестивал с... традиции, 6-то участие, член на Международната федерация на фестивалите, но така както от една страна си мисля, че трябва да има Доно Цветковци, така пък малка провокация си мисля, не би ли трябвало всичко все пак да изпипаме и да го правим, когато стигне до там. И не е ли срамота да имаме 37 спонсора, примерно и от тях само един да е дал пари. Как това се отразява върху участниците? Какво вие отвътре виждате, не виждате, какво ви пречи или не ви пречи? Така или иначе, щом съществува такъв конкурс, ние младичи дървания се радваме да участваме в него и се надяваме дори да знаем, че времето е ужасно, лошо, страшно, но просто отиваме с надежда, че нещо може да стане и да започнем от там нататък някаква кариера. Евентуално. И аз мисля така. Мисля, че това е все пак един трамплин, едно започване. Ако си решил да се занимаваш с музикална кариера напред, изява на сцена. Добре, в музиката в момента просто не остава време за музика. Музиката не е бизнес в България все още. А иначе какво? Може ли песента да спаси България? Мисля, че може. Добре.
Добре, слушате ли Дарик Радио в Ямбол? Да, да. Само Дарик Радио, съжалявам. Честно, наистина. Добре, е сега е момента да поздравите приятели, близки, любими хора и така нататък. Аз бих искал да поздравя майка си, баща си, приятеля ми, който е до мен, но все пак да чуя по радиото, че съм го поздравила. Благодаря на Крис, че ми помогна и на всички мои съученици. Крисин. И аз искам да благодаря на Мишо първо, на Галя, аз се викам Ники, на моите родители, на майка ми, която е в чужбина. Няма да чуя Дарик, но ще опитам да го запиша, да го пратя. И на всички приятели. Дует Лан, ама са две. Аз съм Петя. Коя си и с какво се занимаваш? Ами, Петя Румова съм, 18 години, студентка съм, първи курс, приложна лингвистика, занимавам се с музика. Пеш, аз стига бе. Аз съм Надя Бончева, 20 години, уча международни отношения в Икономическия университет в София. И ти пееш, това много странно. Да. Очертават ви се хубави професии, едната още по-приложима от другата, пък сте седнали да пеете. Какво, има ли бизнес тази работа? Има удоволствие, мечта. Нещо, което трябва, не знам, по принцип това е мечтата ми от малка, мисля, че човек трябва да осъществява мечтите си. И никога не е късно. Ти? Още е рано за бизнес, според мене. Така? Да, и аз подкрепям Надя, това е мечта, това е моята същност просто. Добре, а как започнахте вие, как се почва според вас? Как започнахме? Ами... Как? Заедно ли, в принцип? Заедно, добре. Заедно ми запознахме се... Къде се запознахме? При... Да, запознахме се миналата година, някъде в февруари месец. И двете се опитахме индивидуално да пееме. Правихме първите си стъпки, защото всъщност аз съм се занимавала преди това с класическа музика. Но реших, че страдата повече ме влече и просто запознахме се и решихме да направим нещо заедно. Така. И какво се получи? Мисля, че се получава нещо успешно. Надяваме се да продължим заедно. Да, още рано да се каже. Да. Ние сме отново скоро заедно, просто от октомври месец 96-та. Още... Просто един конкретен въпрос за този фестивал. Как виждате вие фестивала отвътре като участници? В смисъл, полезен, доколко, пречи ли нещо, какво, път ли е на някъде? Ами да, според мен е полезен. Това е някаква реализация до някаква степен. Все пак тук се запознаваме с хора, които се занимават с музика, които евентуално могат да ни харесат, могат да ни предложат нещо за бъдеще. Не е толкова заради наградата, колкото заради... Да. Просто, да, това е, трябва да... Мисля, че все пак трябва да почнем от някъде да влезем в средата. Стъпка по стъпка. Така е, да. Снощи бяхте с ваша песен. Вие бяхте май... Първият и последни, да, първите и последните се явиха със собствени песни. Да. Защо така? То не беше Селин Дион, просто, както минали години е било Уитни Хюстън срещу Мария Кери, сега беше Селин Дион срещу Тони Бракстън. А вие, въобще, интересуваме каква музика ви се прави, защото това, което успях да доловя с нощи, въобще не се връзва ни с Селин Дион, ни с Тони Бракстън. И въобще не е фестивал, от този тип фестивали имам предвид. Ами при всички положения трябва да бъде нещо ново, това е идеята. Искаме нещо ново, нещо, което на нас ни харесва. В смисъл, да, музиката наистина е много по-различна от... Но трябва да... Да... Какво е лично? С думи просто как си го определяш. Не е точно жаро, мисълта ми е... И явно не е... Явно не е... Наша музика. Музиката на Дует Лан. Също от името на участниците в фестивала Южив да благодаря на всички организатори на този прекрасен фестивал. Вече стигнахме до закриването с председател на журито Тончо Русев и нашите награди. Може би в интернационални измерения господин Дону Цветков. И не на последно искам също от името на всички участници, от името на журито да благодаря на един човек, без който този фестивал не би съществувал,
който въпреки огромните си обществени задължения намира време да отдели за младите хора, а именно на кмета на град Варна, господин Кечев. Дарик Радио. Нека ви пожелаем на добър час. Дарик Радио. Моля Емил Братанов да заповяда на сцената. Заедно с наградата, разбира се. Добър вечер на всички. Имам честа да представя Дарик Радио, участник на Национална радиомрежа, за пореден път на този фестивал. Да благодаря на организаторите, да поздравя господин Данаил Цветков, да му обещая най-важното, че след като 21 януари Дарик Радио вече ще е във Варна, до година ще предаваме това фестивал на живо от тук. Да поздравя всички участници, защото и винаги се научим също да ни помогне и да обявя двете ви награди тази година. Нематериалната част на двете ви награди е, че поканваме изпълнителките, които ще наградим, да предоставят свой запис в частната национална радиомрежа Дарик и им обещаваме едномесечно въртене в AirPlay-а на Дарик Радио в топ 20. Това значи, нашия музикален редактор може да ни подскаже 6 съди, там 4 пъти на един месец. Награда сувенирна медна чиния, ръчна изработка и специална грамота за малко по-ръкачистия имидж на сцената, за това, че са съвсем отскоро, за това, че се представиха добре, за това, че са красиви, но и алтернативни, на Duet One, бъде честито. И имайки предвид, че познавайки се с хората от журито, знаеки техния вкус и това, че те няма да искат да наградят най-доброто, решихме тази година ние да попълним към техните награди нещо друго. Още нещо, което специално искам да отбележа, ако щете и дори след желанието по традиция една от наградите ни да остане във Варна, нека освен късмет, здраве и бъдещи успехи, нека Свети Василий Велики да помага и да пази и Марина Димитрова от Варна. Композитора Християн Бояджиев. А трета награда ще получи Ралица Александрова от Варна. Ралица Александрова, наградата е Златокласен шанс, парична награда от Андромеда 3 ООД, президент за Кодин Мил Шумилчев, който лично ще връчи тази награда. Дарик Радио. Тодор Тодоров от Варна. Наградата включва Златокласен шанс, парична награда от Андромеда 3 ООД, президент за Кодин Мил Шумилчев и награда на Комитета на младеща. Придружена с награда от музикална къща Мега Мюзикс, президент госпожа Дара Чернева. Отварям една скоба. Тази с нощи, най-вече миналата вечер, аз поне за себе си чух няколко изпълнителки и изпълнители, които биха, не могат да бъдат въобще в шоу-бизнеса, могат да бъдат лидери в този шоу-бизнес. Ще изчакате малко, преди да обявим голямата награда на Галина Курдова от Ямбол, да чуем малко разсъждение на препатил човек като композитора Тончо Русев, който отново бе шеф на журито. И разбира се, какво се случва после с звездите на откритията от самия идеолог и баща на фестивала Дон Кихот Доно Цветков. Две-три в България. Просто можеш да така, няма прекъсвай аз като говоря. Ти сме се съвързали, Клосия. И ми е мъчно конкретно за него, защото той за мен е един човек с изключителни данни и качества. Освен вокални, артистични и като интелект,
да не говоря като физика, което е важно в нашия занят. И това, че е войник, не е оправданието. Той да не беше отишъл войник, пак ще да ги загуби тия 2-3 години. Това са златни години. Ако сте забелязали в последните години възрастовата граница на хората, които правят в световен аспект кариера, е много снижена. Вече няма готов номер да втаса на 30 и няколко години, че да чуе името и така. Вие гледате, че в тениса, в спорта, на всякъде, спорта, гимнастика, в плуване, на 12 години, на 15 години, да кажем при пението малко по-особено, трябва да мутира гласината. Да кажем, едно момиче на 16 години трябва да се намеси в сметките, в българския шоу-бизнес, не говоря за навънка, да се мутира, говоря за навънка, и на 18 години или 19 трябва да бъде популярна личност в музикалната и в песенната култура на България. Вие губите тия златни години. И за да завърша тая скоба само, казах ви с нощи и миналата вечер чухме певци, лично аз пък и моите колеги, защото сме споделили помежду си, без персонално да говоря, хора, които могат да бъдат баста, аз просто жадувам да намеря такива изпълнителки или изпълнители, които да изпеят на моя песен. Толкова добри има между тези, които си явиха. И сега, понеже всичко не може да направи фестивала, и това не е неговата цел на фестивала, нито на Доно, който не искам да говоря големи приказки. Знаете какъв героизъм прави в това време, по време на чума да прави празник, нали, и да прави фестивал. Остава, както казва Илфи Петров, отдавника съдбата му е в собствените ръце. Нали? Това не е обаче толкова неперспективна работа, както ви каза Вили Кълджия. Не, аз казвам за момента. Да. Не, казвам, не е толкова неперспективна да се намерят средства да се направи една песен. Повярвайте ми. Аз понеже ходя на всякъде, но и много хора, независимо от тежките дни, които изживяваме всички, независимо, че нямаме пари за храна понякога и така, винаги се намират меценати, намират се хора щедри, намират се хора, които имат отношение към изкуството, специално към нашето изкуство. Вие трябва да се разтърчите, да намерите тия хора. Да не чакате да губите тия годинки златни. Намерете тези средства. Поръчайте си всеки един композитор, искам и това да ви кажа, защото битува обикновено в моите хора, че не може да отидат преди кой си композитор, да кажем да го помоля, това е изключено. Не е верно. Всеки един, особено сега сме да се намерим в период на пазарни отношения, всеки един композитор, това му работа ще напише песен. Говоря за български композитори. Но всъщност един фестивал, той не е ясла, която в крайна сметка трябва винаги да бъде. Един фестивал е едно събитие, то е едно сборище. Дали този фестивал ще има конкурс, дали този фестивал ще бъде без конкурс. Това е все пак една фестивална политика, но този фестивал има точно това за цел. Наистина, господин Русев каза, че наистина и види, че съдбата е именно във вашите ръце. Това, което ние правим, е, че, примерно, наши певци, всички наши изпълнители, които са печали наградите, са пяли на международни фестивали. Аз имам щастието, че точно това направихме. Ние презентирахме България, всъщност, чрез много от тези млади дарования. Това е, мисля, че успехът ни и ние винаги следим. Един от вас, може да не е първа или втора или трета награда, един от вас, вероятно и тази година, ще представи страната ни на един голям и престижен форум. Ето, че тук е най-очакваният момент, на който разбира се, трябва да разберем първата награда на журито на Открите 97-ма. Ще я връчи господин Христо Кирчев, кмет на град Варна. А наградата ще получи Галина Гурова Дяко! Сред награда е Съпоглас Лучан, парична награда отново от Андромеда 3, ОДС президент господин Милчо Милчев, награда на Комитета за младеща и студентите и награда на Юнисаунд, който приятел е професионален запис. Господин Кирчев, ето. Благодаря ти. Благодаря на всички хора, които искрено ме подкрепяха и бяха добри към нас. Една песен, която ще изпълня без музикален съпровод, за всеобщо настроение, за наше удоволствие и за надява се за ваше. Малко подробно всичко. Дари Крадио! Дари Крадио! Remember them 10 short years ago, I was a man, but now I'm
Това беше всичко от поредното откритие. Дарик Радио.